Тук сме вече пред един съвременен килим, доколкото разбирам, а тук има компютърна графика на това, което в момента ни показахте. Какво е особеното на този модел? Ами, той няма нещо особености, той се работи като и другите модели, само че самия модел се прави на компютър, същото е вързването, цветовете, всичко е така както трябва да бъде и на другия килим. Но това е съвременен килим с по-малко цветове, с повече красота и така самите графити са по-хубаво направени. И започва вързването на килима, както го видяхте тук. Преди това подготовката, значи сновеми килима и правим и тук една нищелка. Тази нищелка отделя задна и предна нишка, за която трябва да се вържи самата нишка и да получи здравина, за да може самия конец да я опънат и да се получи хубав хав. Е, това се казва хав долу, което е за мекотата на самия килим. Този хав се определя от клиента, дали иска по-висок, по-нисък, зависимо от клиента как го иска. Някои искат повече, 7 мм е най-малкия хав. Всяко едно възелче, което се вързва, тя сега ще го видите нагледно, отзад определя нишките, задна и предна. И стои там е като тъкан. И самия модел също много хубаво личи. А тук вече е с хав, който е отпред и което дава самата дебелина на самия килим. Здравейте! Може ли да ми покажете нещо? За мен много сложно се случва тук. Да, това е сега едно чифче предна и задна нишка. Или тук, както се гледа, едното квадратче. Ето, това са новите модели. И свиква се да се работи. И сега предната, взимаш задната най-напред, прави се една осмица. И тогава се смъква надолу конеца и се реже. Ето. Ето това е осмицата. И след малко вече ще се втъче с този вътък, за да се затегне самата прежда. Иначе ето, въобще не може да излезе преждата. А ако не дай си Боже нещо объркате? Ами ако объркам, има управани. Управаме ги, няма страшно това. Но гледаме да внимаваме, за да ни бъркаме. Нека да включим и вашата колежка. Вие работите две дами по този модел. Колко време ще ви отнеме, за да е готов този килим? Ами, 3 месеца и половина го работим този килим. Сега, може би, след 7 ще го отрежим. Или 8 най-късно ще го отрежим. Вече сме на края. Ето, тук е ние сложим на края. Червенкото, ето тук червенкото, това е края вече на килима. Нека да включим технологичката. Той е вътък, се казва регулиращ, той се прикарва, дебел вътък, както казваме ние, за да притисне самите клубчета. След това имаме още един вътък, който прави осмицата на гвътък. Сега ще го видите и него. Той дава пък здравината на самото клубче, за да не може да се издърпа самото клубче. И сега те трябва така равномерно да го дърпат, за да не се изкриви килима, да не се стесни и затова равномерно чукат навсякъде. Даже когато се учат за килимарки, най-трудно им е, ето сега този вътък ще ви го покажем, най-трудно той процес освоява, защото трябва да влезе между двете нишки и да образува осмица такава какъвто е възела. Цял живот ли се учи да бъдеш килимарка? Он от 44 години съм. Аз дошла съм 18 години след завършване на училището и съм дошла тук. И сега съм 62 години. 44 години трудов стаж само на килимите. Питаме ви и вас. 53 години. От 62 година непрекъснато тук на 16 години почнах. Нямах паспорт. Тоест аз вече съм закъсняла. Ами това е от нас. Пренасяме се към студиото. Така, когато става за въпрос за това колко дълго време се изработва един килим, ето този, който сега показвам сертификата от него, този килим се намира всъщност в президентската зала. Той е около 45, т.е. точно 45 квадрата, с дължина 9 на 5 и
Вие ми казахте всъщност, че е изработен за около 7 месеца от 5 жени. Точно така, да. Така, обаче аз нещо така тревожно забелязах в репортажа, който видяхме преди малко, защото жените, които работят там, са доста възрастни. Има ли желащи, които да ги наследят? Да, за съжаление това е един занаят, който си отива. Все по-малко и по-малко млади хора искат да го научат, защото е доста труден, тежък, но за съжаление заплащането, което може да се получи, не е толкова атрактивно. Значи ние издържаме килимарството като нещо, което е традиционно, иначе парите ни идват от шивачеството, с което се занимаваме. И за съжаление младите така девойки, които се опитваме да привлечем, те предпочитат да станат шивачки вместо килимарки, което е много жалко, защото през 80-те години на миналия век около 10 000 жени в страната са се занимавали с килими. А само сега? 1000 около Асеновград и региона тук. А сега може би не е повече от 50 в цяла България. В цялата 100. Страна. Да. От 10 000 до сега станаха 50-100. Да. Жалко наистина. Ние говорим сега за ръчно изработените килими, тези, които вие всъщност, ако трябва да ги определим, са VIP-килими, т.е. защото се намират на определени места, които са свързани с дипломация, посолства, нещо по-любопитно да ни разкажете за някой килим. Ами всеки килим си има собствена история, която започва преди всъщност самия килим да бъде създаден, с изготвянето на дизайна на килима, с съгласуването на дизайна и с промените, които могат да настъпат преди започването на процеса на изработка. След това със самата изработка, значи във всеки един ръчен килим има вложена много енергия. Защото възелче по възелче една жена прави, една сръчна килимарка прави около 1 квадратен метър на месец. Толкова е бавен процеса. И в самия килим има адски много енергия. Да, която и енергия, емоции, после, които тези емоции, жени влагат точно в така, производство влагат на този килим. Така, може би да ви попитам за най-странната идея, която сте реализирали върху килим. Ами, значи ние по принцип нямаме абсолютно никакви ограничения по отношение на дизайна. Както класически, можем да изработим както класически, така и напълно съвременни дизайни. Ето, примерно, този килим е правен по картина на известна пловдивска художничка, която живее във Виена. И всъщност тук може да видите колко голяма детайлност има на самото изображение. Да, всъщност то си едно произведение на изкуството. Да, всеки ръчен килим по принцип е произведение на изкуството, но този специално, ето тук има едни ръце, тук има едни крака, които може човек да види. Така че, общо взето, това само по себе си е достатъчно странно, нали, като форма. Друг един много интересен килим, който беше показан в началото на вашия репортаж. Той е правен по картина на много известен фламандски художник Викерт, чиято дъщеря беше съпруга на белгийския посланник в България в края на 90-те и началото на 2000-та година. Всъщност този килим направихме по тяхна поръчка и абсолютна смесица от цветове и образи, нали, които на пръв поглед нямат никаква форма, но всъщност представляват нещо много красиво. И колкото повече човек се загледа в него, толкова по-интересни неща открива. Когато застава въпрос за поддръжка на едни такива килими, всъщност те как се поддържат, за да запазят тези цветове? Всъщност, нали, всички ли килими са изработени от памук, от памучни лишки? Не, значи така. Значи основата му на килима, което са ресните, за които така говорихме, той е памук, а самия хав, нали, самото лице, това е вълна, 100% вълна. Така. Поддръжката на килима е много лесна, значи с прахосмукачка спокойно се минава и в зависимост от това колко се зацапва, той се пере веднъж или на 2 години веднъж, по най-обикновен начин, с сапун, с така вода. И няма някакви специфики, така не, че няма, да му запазим няма никакви светове, специфики. Единственото, което е важно, така, е килима да бъде държан далеч от вода и от цветя. И затова ние така съветваме нашите клиенти и настояваме, моля ви, съдръжте ги далече от цветя,
защото много често не се вижда как водата изтича от саксиите и отива в килима. Да. Всъщност най-големият враг на килима, на ръчния килим, това е водата и молците. Сега се сещам, вие реставрирали ли сте килими? Такива, които са от преди стотина години, например, и в последствие да ви се е наложило да ги реставрирате, очевидно. Да, реставрираме. Имаме килимарки, които са сръчни и специализирани в реставрацията на килими. Общо взето зависи до каква степен е увреден килима. На практика процеса на реставрация е доста по-скъп от процеса на самото създаване на килима, защото трябва да се намери точния цвят. Цветовете с годините губят своята яркост. Да. И трябва да може да се постави точно на определения начин, на определеното място по определен начин, така че да не се вижда, губи целостта да на килима. Да. А всъщност вълната, вие предполагам си е багрите, да, по ваша си технология. Да, значи вълната, с която работим, е българска вълна, купуваме я в суров вид и е багрим. При нас баща ми е специалиста, така, и той може на практика да пресъздаде всякакъв цвят. Затова и клиентите ни са щастливи обикновено, като дойдат при нас, защото те казват, искаме цвят, в който не можем да намерим по магазините, и ни казваме, да, значи дошли сте на правилното място, защото ние можем на практика. Ами, да, тук стана въпрос и в репортажа на Нели, който видяхме, за един цвят, който вие ми казахте, това ливанско е килимарски. Сино. Да, това е килимарски цвят. Това е килимарски термин. Така. Ливанското сино всъщност е тъмно-синьо. Много тъмно насичено сино, почти мастилено. И то е един от основните, нещо подобно на това синьо, да. И то е един от основните цветове на класическите персийски килими. Благодаря ви много. Виждам, че времето ни вече свърши. Изключително интересна среща. Смятам, че бяхме полезни и любопитни на нашите зрители. Така се разделяме днес от Пловдив. Хубав и слънчев ден!